говорим за достоверността на изходните данни в науката. Почти всяко научно изследване започва с непосредствено или опосредствено наблюдение. При това са възможни както инструментални грешки, така и грешки, свързани с наблюдателя. Ще ви дам пример за субективна грешка на наблюдателите. Представете си, че заедно с двама добросъвестни асистенти, разположени вляво и вдясно от мен, провеждам следния експеримент. Потапям тази пръчка в басейн пълен с вода. Струва ми се, че пръчката се скъсява. Ето така. Не, казва наблюдателя вляво от мен, пръчката се огъва към мен. Не, казва другия наблюдател, пръчката се огъва към мен. Нещо не се получава, не мога да умена. Седих се! Демонстрацията на паранормални явления в рамките на фестивала е насрочена с указ на президента за 12 май. Тогава ще се получи. Разликата във възприятията на тримата наблюдатели се обяснява с различната оптична плътност на въздуха и водата. Скоростта на разпространение на светлинните лъчи във водата е по-малко, отколкото във въздуха, поради което при преминаването от едната на другата среда, те се пречупват под определен ъгъл, а полученият образ се отмества в посока към съответния наблюдател. Когато обаче наблюдателите са неблагонадежни, последната надежда на науката остават географите. Защо точно географите, ще попитате вие? Отговорът на този въпрос е давайки пари в Малкия принц. Стъпвайки на шестата планета, Малкият принц видя един досколепен господин, който седеше за огромно бюро и пишеше дебели книги. Извинете, а вие какъв сте? Запита Малкият принц. Аз съм географ, гордо обвърна господина. Колко интересно, най-после една истинска професия. Зарадва се Малкият принц. А бихте ли ми казали колко планини, реки и морета има на вашата планета? Не мога да зная това. Аз нямам никакви изследователи. Географът е важен учен, който не скита. Той не напуска кабинета си и приема там изследователи. И ако разказите на някой от тях му се сторят интересни, преди да реши да напише книга, географът прави анкета за нравствеността на изследователя. Така ли? А защо се налага това? Как защо? Защото изследовател, който лъже, а също и такъв, който пие, би видял две планини там, където има само една. И това би предизвикало катастрофи в книгите по география. Скъпи приятели, не забравяйте посланието на Екзюпери, че най-важното е невидимо за очите. Най-важното в живота се вижда само със сърцето, а в науката със силата на интелекта и морала.